Над 170 хиляди души по света, сред тях и милиардери като Бил Грос, са преминали през CFA програмата за сертифицирани финансови анализатори. Ще разговаряме с Георги Български, настоятел на фондацията Атанас Буров, за възможностите, които дава една такава програма и стипендиите на фондацията в помощ на желаящите да получат своя CFA лиценз, а също и за поредното издание на лятното училище по инвестиции. Здравейте и благодаря много за това интервю. Разкажете ни за CFA лицензацията и стипендиите, които предлагате. Здравейте. CFA програмата е една изключително комплексна и сложна програма, насочена към много сфери в финансовия сектор. Обхваща теми като макроекономика, управление на портфели, анализ на финансови инструменти. Програмата се състои от 3 изпита, съответно първо, второ и трето ниво. В Фондация Боров организирахме една кампания за набиране на средства, целеви средства за CFA стипендии тази година и набрахме достатъчно средства, за да предоставим 3, дори евентуално 4 стипендии, ако има достатъчно кандидати с близък резултат, за първо ниво на изпита за CFA. Това, което ние очакваме да направят кандидатите, които биха се стремили към така наречения CFA Charter, е да изпратят своите авто. Първо, те трябва да отговарят на изисквания за регистрация в програмата CFA със сигурност. А какви са тези изисквания, ако може да ги уточним? Да. Изискванията към кандидатите са те да са или в последна година на бакалавърска програма, или да имат завършена бакалавърска степен, или 4 годишен професионален опит в сферата на инвестициите, за да могат да се регистрират за програмата, да кандидатстват за първо ниво. В случай, че не отговарят на тези, и разбира се, цялата програма е на английски язик, т.е. те трябва да демонстрират отличен финансов английски, не просто добър английски, а с познание на терминологията в сферата на финансите. Това не е изискване, но то се подразбира. Няма изпити на други езици, освен на английски язик на този етап. Нашето очакване е кандидатите, които биха имали интерес да се явят на първо ниво и биха се борили за стипендия, да подадат своята автобиография, професионална автобиография и документ, доказващ, че те имат или академична справка, в случай, че става въпрос за студент последна година бакалавър, или съответно диплом за завършено висше образование. Разбира се, магистри и доктори, докторанти, всяка по-висока степен от бакалавър е приемлива. И ние ще проведем, това е много важно, нашия подбор ще е на база пробен изпит. Пробен изпит ще бъде с продължителност и структура на реален изпит за първо ниво на CFA. Това са сутрешна и следобедна сесия по 3 астрономически часа и провеждаме изпита в партньорство с външен доставчик на образователни материали и изпитни материали, компанията Kaplan Швезер, която е една от водещите в сферата на подготовка за професионални сертификати в финансово-инвестиционния сектор. Тоест, ние очакваме документите да бъдат подадени до 22 юли, а пробен изпит или mock exam, както е по-правилният термин на английски, ще бъде на 31 юли събота, като ще се проведе в град София. И ще уточним точния адрес едва когато преброим всички кандидати, които са одобрени, за да знаем какъв размер зала да запазим за провеждане на изпита. Каква част от това първо ниво на CFA лицензация може да покрие стипендията? Стипендията покрива таксата за изпит в размер на $700.
не покрива таксата за регистрация в програмата, която по памет, ще кажа, мисля, че в момента е около $400. Тоест ние покриваме пълната стипендия за явяване на изпит за първо ниво, така нареченото ранно записване, early bird. Тоест, ако кандидат се регистрира по-късно от крайния срок за ранното записване, той ще трябва да си поеме разликата за регистрация. Но, тъй като ние ще предоставим, може би, в началото на август стипендиите, на 11 август изтича срока за ранна регистрация, т.е. ние ще ги предоставим средствата на кандидатите преди да е изтекал този срок, така че няма да има причина те да запишат при по-късен период по-висока такса да платят. Какви врати отваря една такава CFA лицензация за хората, които са преминали през това обучение? Програмата е първо призната в целия свят. Тя съществува от над 50 години и е световния бранд, бих казал, най-разпознаваемия за хора, които искат да градят кариера в направленията анализ на финансови инструменти, управление на портфейли и най-общо казано в инвестиционния сектор. Тя е разпознаваема в почти целия свят. Има и представителства, местни общности дори България е една от водещите държави по CFA Charter Holder на глава от населението, което е доста така добра атестация. Пак в обобщение основната насока е към хора, които искат да градат кариера в инвестиционния сектор, финансово-инвестиционния сектор. Във време на ритейл и Reddit инвеститори не може да не си зададем въпроса: има ли всъщност един инвеститор нужда от такъв лиценз и от такава сертификация, за да бъде успешен? Аз не бих обвързал двете неща непременно. CFA е изключително обща и задълбочена програма в няколко направления, както казах. Вътре има икономика, макроикономика, микроикономика, етика, анализ на деривативни инструменти, анализ на така наречените кеш инструменти. Това са акции, облигации. Познаването на даден финанс, стратегии за управление на портфели и така нататък. Познаването на всички тези неща не означава непременно, че един човек може да бъде добър трейдър. Както и това един трейдър или инвеститор да не бъде успешен, защото не е покрил програмата. Не бих ги обвързал двете неща. По-скоро бих казал, че със сигурност хората, които са покрили програмата, имат много по-добра финансова инвестиционна култура и по-задълбочени познания за различните инструменти, финансови инструменти и стратегии за инвестиции. Но не е непременно обвързани. Има страшно много успешни трейдери, които може би дори не са чували за програмата, както и много успешно завършили програмата хора, които дори не са в инвестиционния сектор. За 11-та поредна година организирате лятно училище по инвестиции. Какви са темите на тази годишното издание? Аз пропуснах всъщност в началото да благодаря за интереса и за подкрепата към каузите на фондация Буров. Каузите на фондацията са свързани с финансово образование. Летни училища има вече 20 години. Тази, даже може би повече, не мога да прецизирам годината, но тази година темата, която колегите са подбрали, е Big Data и Advanced Analytics. Това, което е специфично за летните училища, е, че всички лектори в тях всъщност са действащи практици. Тоест, идват хора от бизнеса, които обучават бъдещите си колеги на нещата, които правят реално. Разбира се, те не са базирани на реални данни от съответната институция,
но принципа, начина на работа, модела, разбирането на концепцията, разработването на, да кажем, един модел за анализ на акции на публична компания. Нещо, което правим в летните училища по инвестиции, примерно. Това се прави така, както се прави реално в офиса. Тоест, всички участници, които са одобрени за стипендианти на летните училища, имат идеята какво биха правили, ако отидат и работят това нещо, което е темата на лятното училище, утре в дадена инвестиционна компания, пенсионен фонд, банка и друга финансова компания. Споменахте за одобрение на кандидатите. Всъщност, кога е този срок за кандидатстване и как става самият подбор? Летните училища тази година конкретния срок е 31 юли, т.е. има точно един месец за кандидатстване. Има зададена тема за есе, която колегите са подбрали. Темата е Data is the new gold. Информация и за двете програми е налична. Между другото в страницата на фундацията atanasborov.org, както и на LinkedIn и Facebook страниците на фундацията. Прави се проверка на есета с комисия от оценяващи, които на тази база подбират и студентите. Обученията в летните училища са дефинирани също за студенти след трети курс от икономическите университети, но е важно да се каже, че през годините сме имали и невероятни кандидати от неикономически университети, както и студенти първи и втори курс, които са ни впечатлили създанията си. Правили сме нарочно допълнителни интервюта с тях, за да сме сигурни, че есето, което те са предоставили и нас ни е впечатлило, всъщност е подплатено с реални знания, не е писано от някой друг. Така че това са препоръчителните изисквания. Студенти след трети курс от икономически висши училища и университети, но често правим изключения, когато ни впечатлят млади таланти, които искаме да дадем шанс да се развият в нашия сектор. Взимайки предвид факта, че повечето кандидати имат икономическо образование, какво повече може да им даде това лятно училище по инвестиции от академичната среда в университета? По инвестиции беше лятното училище, само да направим уточнение миналата година. Тази година темата е Big Data и Advanced Analytics. И това, което може да даде и това, което дава на кандидатите, на участниците, на стипендиантите в лятното училище, програмата е практическия опит. Най-важното нещо, което ние казваме на участниците в летните училища е, че няма значение до момента те какво точно са учили, коя теория се изповядвала в даден курс и така нататък. Ние правим нещата от живия живот, такива каквито са в офиса на инвестиционната компания, в офиса на банката. Това е огромната разлика. Тоест, те виждат в рамките на 6, 7, 10 дни какво би било, ако са на място на колегите, които провеждат обучението. Дори то не е в лекционен формат, до голяма степен е с практически занятия. А колко време продължават тези практически занятия? Занятията се различават от година в година. Предвид обхвата и формата на обучението, тази година то е предвидено да протече между 13 и 19 септември. Лятното училище се провежда в град Банкя. Какво представлява финалният изпит? Финалният изпит всъщност не е точно изпит, не би го дефинирал така. Обикновено още първия ден се групират студентите в 2, 3, 4 групи, зависи колко човека са. И се възлага реална задача. Тя може да бъде решаване на бизнес казус, правене на даден анализ на база данни, както допускам, че
това би било тази година предвид темата. Това, което сме правили в предходни години е всяка група да се даде публична компания, която е листвана в България, и от участниците от групите се очаква те да направят финансов анализ и представяне на компаниите пред жури, като имаме, как да кажем, избираме най-добрата група, която се изправила най-добре, и им подаряваме по една книга повече в нашата тематика от спрямо останалите групи. Тоест отбора победител получава една професионална книга допълнително. Символична, но много важна награда. Това, което според мен обаче най-голямата награда за завършването на тези млади хора е, че като изключим предходната година, когато имаше доста рестрикции заради COVID, те защитават своите казуси и правят своите презентации пред колеги от финансовия сектор, и повечето от тях още същия ден получават предложения за стажове и работа. Някои от тях предпочитат тази година, примерно ако са трети курс, да изчакат, да направят един бърз стаж и да продължат до година, но всичките наши студенти са успешно реализирани в финансовия сектор. Миналата година сте засегнали и йога практиките, които да помогнат на курсистите в кондицията им при финалния изпит. Има ли място за такива практики в финансовия и корпоративния свят? Категорично, да. Това беше по-скоро един много интересен експеримент. Това беше и най-добрата лекция от цялото учение. Всички бяха супер щастливи от тази лекция. Целта беше да направим специална сесия с йога инструктор, която да работи върху това да се потисне нивото на стрес в участниците, така че те да могат да направят по-добра презентация последния ден и да не се притесняват толкова от публичната изява, която им предстои. И аз смея да кажа, че се получи много успешно. Част от тях си практикуваха някои по-простички упражнения преди презентацията, им помогна да се справят много добре. А относно има ли място, въпросът има ли място в корпоративния свят, аз бих казал, че подобни практики са задължителни. Аз много често попадам на компании, които предлагат йоги, достъп до йога инструктор, дори някои в края на работния ден, в средата, в началото. Други компании предлагат масажи на служителите си и други подобни неща, които дават възможност за кратък отдих, концентрация, пренастройване. Аз лично също много обичам така за 15 минути да изключа натоварения ден и да се презаредя. Мисля, че е задължително особено за роли, в които има нужда от интензивна концентрация несловна концентрация по време на работния процес. Споменахме Big Data и Advanced Analytics като темата на тази годишното издание на лятното училище. Новите технологии ще изместят ли хората в вземането на инвестиционни решения? Аз бих казал, че машините вече до голяма степен са изместили хората, както в взимане на инвестиционни решения, така и в обработване на големи масиви от данни. Знаете, че активно в развитите пазари има така наречената алгоритмична търговия. Това са решения, които някой прозорлив финансист е дал задание, добър програмист е написал кода на този алгоритъм, за да е бърз, ефективен и така нататък. Категорично има отнемане
на ролята на човека. Тя се замества много успешно с машини и с алгоритми и всичко, което е, бих казал, сравнително лесно за алгоритмизиране, то ще бъде направено. Знаете, много отдавна в банковите системи поддържат софтуер за скоринг, риск скоринг на клиенти. Това означава, че решението за одобрение на даден кредитен продукт в по-голямата част от случаите се взима от предварително настроен алгоритъм. Същите алгоритми се предлагат и за издаване на кредитни карти. Много отдавна, още преди 20-30 години, такива алгоритми са настроени за одобряване на кредитни лимити по карти в САЩ. Тоест, да, твърдо ние вървим към квантифициране и алгоритмизиране на финансовия сектор. И не случайно започнахме преди 4-5 години с промяна в програмата и с включване на подтеми на летните училища, които са свързани с количествени умения. Започнахме винаги сме имали в програмата, например, работа с Excel. По-нататък добавихме подтема, която беше Visual Basic. Миналата година, мисля, беше на подтема, имаше обучение по програмиране с Python. Тази година темата е Big Data и Advanced Analytics. Тоест, фокус се премества от разбирането на една концепция в нейното имплементиране в цифров вид. Категорично има много сериозна миграция и за бизнеса, и за нуждите на бизнеса. И не случайно тези летни училища, те отговарят и до голяма степен на очакванията на бизнеса да има кадри, които са подготвени за работа с големи масиви от данни, тяхната бърза обработка. Говорихме за конспекта на лятното училище. Прави впечатление, че в конспекта за лицензирани финансови анализатори CFA има 3 модула и в 3 от тях присъства темата за етиката в инвестициите. Присъства ли тази тема и в лятното училище? В летните училища това между другото е много добро наблюдение. Действително CFA първо малко ретроспекция. CFA институтът залага изключително много на темата за етиката. И причината е, че когато клиентът, който купува инвестиционния продукт, било то акция, облигация, консултация, управление на портфейл, взаимен фонд, той до голяма степен няма подготовката и познанията на професионалиста. И едно от най-лесните неща е този човек да бъде подведен. Колкото и регулаторите да са активни в частта за защита на потребителите на инвестиционни услуги, бизнесът е много дълбок и много широк и много лесно един клиент може да бъде подведен. Затова темата е заложена в всички нива на CFA програмата и в летните училища с тема инвестиции, които са всяка четна година, ние задължително имаме и тема за инвестиционната етика. Последен въпрос като за финал. Защо за България е важна финансовата грамотност сред младите хора? Това е, доста по-общ въпрос от професионалната подготовка на финансисти, която ние подкрепяме с летните училища и CFA стипендиите. Важно е, защото България е част от европейската икономика. Тя до голяма степен е и част от световната, защото чрез дигитализацията хората имат достъп до инвестиционни, до финансови продукти в целия свят.
Това въобще не е тайна и това е така от повече от, може би, 15 години. С няколко клика може да станете клиент на почти всяка инвестиционна платформа и да започнете да изключвате сделки. Това е едното. Другото е, че дори ако искате пенсионната ни система в България, тя е пряко обвързана с сектора на инвестициите. Тоест, ние не говорим дори за базова финансова грамотност. Всеки българин, роден след 60-та година, е инвеститор, дори по неволя, с задължителните допълнителни пенсионни осигуровки. И е добре той поне да разбира какво се случва с неговата инвестиция в пенсионния фонд. Благодаря ви много за това интервю. За мен беше удоволствие и още веднъж благодаря за подкрепата и интереса към каузата на Фондацията Насборов.